Неправилно избраният размер на обувките може да навреди на вашето здраве. Той причинява деформация на стъпалата, хронични болки или невропатия, която е животозастрашаваща, особено за хората с диабет. Аз съм доктор Скрипова и в днешното видео искам да ви покажа как правилно да измерите краката си у дома. До 75% от хората имат проблеми с краката. Много от тях се дължат именно на неправилно избрания размер обувки. Преди да се решите да си купите чифт от любимите си обувки, измерете си краката у дома. За целта ще ви трябват по-голям лист хартия или картон от кутия, метър и фулмастер. Ако е възможно, при извършване на измерването, моля, спазвайте следните 5 основни правила. Първо, измервайте краката си в вечерните часове, когато след целия ден те достигат максималния си размер. Второ, винаги извършвайте измерването, докато сте обути в чорапи. Трето, мерете в изправено положение така, че между стъпалата да има поне 10 см разстояние. Четвърто, измерете размера на двете стъпала. За правилния избор на размер е важно да се ориентирате по по-голямата измерена стойност. На пето място, за по-прецизно измерване, помолете за съдействие друг човек. Застанете с крака върху картон или лист хартия, така че гърбът и петите ви да докосват отвесна стена. Вторият човек ще очертае с маркер контурите на двете ви стъпала. Най-добре е, ако някой друг ви помага с това, за да сте сигурни, че няма да се допуснат никакви неточности. Докато правите очертанието на стъпалото, внимавайте много фломастерът да се държи напълно вертикално спрямо листа хартия. Дължината на самото стъпало се измерва като разстоянието от края на хартията, чак до най-дългата точка, която сте отбелязали. Към тази вече измерена от вас стойност е необходимо да прибавите и един малък резерв от точно 3 мм. Постъпете по същия начин и за двете стъпала. Измерете ширината на стъпалото като разстоянието между двете най-отдалечени точки в очертанието на стъпалото по неговата ширина. Към измерената стойност прибавете 3 мм запас. Постъпете така и за двете стъпала. Прибавянето на 3 мм към измерените дължина и ширина има няколко причини. Понякога искаш да обуеш по-дебели чорапи или кракът ти да се подуе. От измерените дължини и ширини на стъпалата изберете най-голямата. Отбележете си я в милиметри. В нашата таблица с размери, моля, потърсете дължината си в милиметри и според нея изберете правилния размер обувки. Моля, обърнете внимание. Таблицата с размери на Divi Shoes е персонализирана и може да не съответства на обичайния ви размер обувки. В случай, че вашите измервания попадат между два размера, препоръчваме да изберете по-големия. След като определите правилния размер, моля, вижте реда, който отговаря на тази конкретна големина. Там ще намерите ограничени стойности в милиметри за 3 различни ширини – Medium, Wide, Extra Wide. Изберете правилната ширина за вашите обувки. Надявам се, че това видео ви беше полезно.